Добре, видимо се личи, че това е двигател тръбанче. Направо ми се да се усиха очите тук на мен на старта, пък не знам за другите. Страхотен автомобил на Марин Калчев, Трабант 601, клас модифициран. Преди малко чухте какво е модифицирането, но според мен неговата модификация не му пречи, особено този Roll Cage. Традиционен участник в дисциплината Гимкана. Битката на трапанчетата ще е уникална. Много бързо се движи. Видимо се вижда, че състезателят е опитен. Също така ми прави впечатление, че трасето почва да изсъхва лека по лека. Много добре. Много добре се справя. Ще видим тук според мен едно добро време. Ще се отправили Марин сега с най-сложен елемент, особено за автомобилите с предно предаване. Добре, мина на косъм, беше на косъм. Използва той ръчната доста. И финал. 1 минута 43 секунди, дами. 43 секунди, дами господа, много бърз беше той направен, не знам това тръбанче, откъде звае тази скорост.